Предлагам ти книга спрямо твоята зодия. Romance Edition. Напиши в коментар коя е твоята зодия и виж моите предложения. За целеустремения Овен му предлагам книгата "Когато бъдеш моя" на Морган Бриджес. В нея целеустремения Хейдън Бенет няма да се спре пред абсолютно нищо, докато главната героиня не бъде негова. За близнаците, които обичат комуникативността, им предлагам "Сгрешената булка" на Катарина Маура. Със своето правило за миг честност, Рейвън и Ерис не се страхуваха да споделят своите страхове и надежди. За свободолюбивия водолей му предлагам "Господар на реалността" на Ана Хуанг. В нея непринудения Хавиер Кастио отказва да поеме компанията на баща си и иска единствено да живее живота си по неговите си правила. А за решителните скорпиони им предлагам "Обвързани с дълг" на Кора Райли, която, въпреки обстоятелствата на уредения им брак, Валентина е твърдо решена този брак да сполучи. Очаквайте част 2!